Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Здравейте, момци и мои, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 1 от поредството на Kingdom Come Deliverance, една игрица на Warhorse Studios и може би по-точно първата игра на Warhorse Studios. Не знам дали те са правили някакви други игрици, имат ли нещо зад гърба си, но аз за първи път чух за това студио заедно с тази игра. Подходих доста скептично към нея, когато я разцъках първия път, обаче мога да кажа с 100% сигурност, че тази игра се превърна в една от любимите ми. Въпреки че е една от любимите ми игри, съм играл само веднъж. А сега смятам да я разцъкам още веднъж. И този път мисля да ви взема с мен на това приключение. Искам да я разцъкам, защото не съм играл от диваситата. Тъй като аз, когато играх играта, те не бяха излезнали и съм си потурчил целовете, трябва да започваме наново. Аз тук съм започвал наново една игрица, която е съвсем в началото. Но ще презапишем този сейф. Цъкаме на нормал, хардкор мод не ни дава туловете нормал. Мисля, че така както си бяха пуснали играта първоначално, тя без това си е достатъчно трудна. Тъй като играта ни има така наречените survival елементи. Трябва да се храним, да спиме и се имаме посредством спане и шнапсове. Шнапсовете са едни напитки, ще ви разказвам напред за нея. За тях си правим гърлото. А сега предлагам да се насладим на хубавото филмче. Едно от нещата, които ме впечатли в тази игрица, беше именно природата, която са създали момчета от Warhorse. Тоест не съм сигурен дали се очаква, но да кажа екипа на Warhorse Studios. Това че малко видят силнозвуците и съответно най-вероятно ще бъде малко по-силно, когато са силнозвуците. Играта страшно много впечатли, която я разцъках и впоследствие от началото е много тегава и доста трудно бих казал. Впоследствие става все по-лесно и по-лесно, когато усвоите механиките. Тъй като не съм играл отдавна, предполагам, че ще трябва да ги усвояваме заедно наново. Но може би, понеже съм готов веднъж, това ще ми е най-добре по-лесно. Так да видим. Очилата, ако се чуете защо съм ги сложил, това е защото в последно време имам известно напрежение в
очите и реши да си вземат такива цайси да видим дали това ще помогне, тъй като доста хора казват, че малко при напрежение в очите. Носа ги от около една седмица и за момента мога да кажа, че са окей. Но трябва да се свикне с тях. Всеки път, когато ги слагаш, поне 30-40 минути трябва да минат, за да свикнеш и виждаш какво се случва с хората. Но после, когато ги свалите, ако ги носите примерно един час и после ги свалите, като гледате екрана, ви отвратително просто с тях. Това е така малко информативно инфо. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Бурдяга. Blue-blooded idol. Това е нашия баща. Well, А това е майка ни. it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Плес, плес. Quick clout round the ear should do it. Днес съвсем скоро ще се видим с нашото геройче. Младият Хенри. Henry, get up now. There's work to be done. Get up or I'll come get you up, you slugabed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Е малко тъпо, че не можем да си правим визията на нашия герой. Ще е доста по-готино, ако можем да си изберем поне лицето му, прическата му, някакви такива елементарни неща. Да кажем, да разбера на тялото, не, поне лицето, каква брада да има, каква коса да носи. Ще да е доста по-приятно, но това е положението. Все пак геройчето е базирано на лицето на истински актьор, чието име естествено аз не знам. Не мога да разбера тук защо нищо не се чува. По принцип не би трябвало. Заради това, че нямаше звуци, рестартирах играта и започнахме записа наново. И продължаваме от тук. Тук ни казват в общи линии, че първите две изречения, които ще изберем, ще ни дадат някакъв вид статистика. Аз колебая между Speech и Strength, като за този сегмент тук мисля, че Strength ще ми е по-полезен, честно казвам, отколкото Speech. Също така ни казва, че да не се притесняваме, тъй като ще можем да си оправим тези неща с времето. Така че... I was sweating in the forge all day yesterday, and then I was helping Fritz and Matthew with some errands. So I'd say I have a right to be a bit tired. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. Само секунда. Окей, всичко е наред. Продължаваме. Тук също ще кажем от какво е значението. Продължаваме. So I'm learning to sword fight. And what of it? What harm does it do? At least I'll be able to defend myself. God above, Hal. You know how your father will react when he finds out. How? What's he gonna do? I'm doing nothing wrong. I just wanted to try it. On your own head be it then. I can't stop you. And you can deal with your father on your own. Don't come looking to me for help. Кефи ме прахта как да се вижда. Така, гладен съм. Can I get something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. Баща ми
Ядосан ли ви? Father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he was. And you know how Разбрах his какъв проблема joints с pain звука, him. He's too proud to complain, but he needs your но help, Henry. в предишния запис тапнах и то се оправи, worry, но Ma. реших все пак Of course да I'll започна наново, защото Good. тази част цялата беше He тук без always says his звук. knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Имаш ли нужда от помощ? Do you need me to do anything, Ma? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. Приятелите ми идвали ли са? Did Matthew and Fritz come looking for me? No, I haven't seen them this morning. They Явно не shouldn't be са. hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere, as usual. Така, остави ги, намира, майко. Не, имаш грешно мнение за тях. Моите приятели не са пияници и не желая да говоря за not това. this Не again. желая да говоря за това. Leave it lie, Mother. Така, и приключваме диалога. Допър вече сме в играта и е време да видим какво се случва тук. Тук имаме разни ябълки. Майка. Добре. Така, сега тук е много важно. Първо, храната е супер полезна, тъй като не си спомням дали не хилваше, но май и хилваше. И в същото време ни задоволява глада. Можем да пускаме разни неща, но в случай ние ще си хапнем така една баничка. Майка. Една яхнийка. Хубава. Така. Храната също така се разваля. Което в обща линия означава, че не е добре много да се претоварваме. Но мисля си взема някакви ябълки, така да имаме и сиранци. Друго също много важно нещо в играта е, като че трябва да спиме. Това е нашето инвентарче, което както виждате още е супер празно, но пък за сметка на това нямаме нищо, освен дрехите, с които сме в момента и малко ядене. Не мога да си спомня дали яденето ни даваше някакви допълнителни статистики. Тук също можем да хапнем. Във всеки такива казани можем да се храним. Също така можем да пускаме някакви неща. Важно е да се мием, тъй като това ни помага и ни увеличаваше шанс да говорим с някого и да извличаме информация, в противен случай сме някакъв мръсник такъв. At least you're up. That's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. Баща ни какво I'm прави? finishing the sword for Sir Radzig, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh, that drunkard. That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Сега, тук си спомням, че последователността, в която ще изпълняваме задачките е така сравнително важна. Защото, примерно, ако отидем сега да вземем Ела, той ще се стопли. Така че в общи това трябва да ни е последното нещо, което ще направим, за да може да е студен. Какво става, брат охранителю?
Всичко наред ли? I'll be with you. Добре. Притесних се за момент. I'm with you, Henry. How are you? Бием, бате. Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Така е. Малко градче, всички се познаваме. Shame I can't keep the sword for Охраната myself. също познава Well, I better go if we're to get the job done by this evening. най-вероятно всички хора в See you малкото later in градче. the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Айде да не забравяме, че ние сме в горната част на замък. Както може да видите. Ево, видите толкова кон, какво прави. Кон бе, кон. Опа, чакай. Тук мога да се претрепваме. Едно от нещата, които страшно много ме впечатлява в играта. Има си някакви бъкчета, естествено. Чу се дали мога да ми бие един къч. Аре бе. Така, Рестига сме тормозили горките животинки. Макар и виртуални не го заслужават. Не мога ли говоря, господин Вилджер? Не. Добре. Това е майка ни, както гледам. Да, както виждате, ние сме в горната част на замъка. Чакай. Дай ти помогна с тази кофа. Всъщност, явно не можем. Да помогнем с тази кофа. Which king do you mean, Master Tobias? The one sitting in some godforsaken dungeon, or the one who holds the key to the dungeon? These are strange times. Strange and ill-omened. But since I serve our liege lord Sir Radzig, Текстовете са леко the answer. True. гличави, бих Where will казал. Sir Radzig take the silver? Когато се движиме камерата, вижте Hardly как to накъсват. Guttenberg. Now Това не its си спомням преди citizens дали bend беше their така. knees to Sigismund. Може да е някаква Unfortunately, that's not настройка. my problem. Perhaps Sir Radzig is keeping it at the castle until this whole unhappy story reaches its end. А може да от I only hope Motion Blur, Sigismund не знам. doesn't get an Струва ми се appetite като for че ли our че има. silver too. Сега ще видим. That makes two of us. But back to business. I'll need 3 wagon loads. Ah, see, your people are working hard. Това е фърлен поглед дали има включен Motion Blur. Graphics. HD текстурите. Не съм сигурен защо HD текстурите ми са изключени. Може би трябва да сложим висинг, ще видим това. Сега няма да го слагаме. Не, защото не сме правили никакви промени. Active Ultra Shaders, Shadows, Texture, Details. Аз съм... Off е Motion Blur, всъщност. Добре, ще пробваме тогава да изплескваме висинг, да видим дали това ще подобри или да влоши нещата. В повече случаи го изключвам, защото ги влошава, но в редки ситуации в някои игри може и да помага. With pleasure, good man. Да ми направи някакво впечатление, нещо да се е променило. Здрасти, приятелю. Значи от него трябва да купиме въглени, само че ние сега нямаме пари. Мисля, че нямаме пари. Нямаме пари. Но пък имаме ябълки, мога да продадем и ябълки. Въпросът е колко злато ни трябва или там колко копър или какво. Това е валутата ни, вече не си спомням. Ще ни трябва, за да си купиме въглени. Значи за всичките 50 парчета ни трябва 25 кинта, като ние можем да преговаряме. Евентуално малко да спъкнем цената, примерно на 20 на кинта. Saturn, damn us! Good day. Нека търгуваме, приятелю. Искам да продам, тъй като няма много неща за продаване.
продам храна. Ама не мога да ти продам храна, ти не търгуваш с храна. Може би на този трябва да продадем храна. How are you? Good luck then. Добре, на този можем да продаваме храна. И ако приемем, че му продадем цялата ни храна, ще получим едно год за всичките ни ябълки. 2. Тоест, доста сме далече от това да събереме 25 кинта. Добре, за сега няма да продаваме. Няма смисъл, просто не си служава, няма да може да направим някаква схема. Добре, първо ще поговорим с ето този пич. Тук ще разтъкаме една игра на зарчета. Play dice. Аз нямам никакви пари. Но тук, примерно, ако събераме някакви кинти, можем да си ги отвоим. Играме без пари, защото нямам. Така, ще направим една обучителна. Сега. I don't believe it. Come, people, come! Everything for the house, garden and field. Knives, axes. Често казвам, аз не знам как се играе тази игра, но ще запазим двете четворки. Така, и тази ще я запазиме. След което да цъкаме хелп да видим. Единичката ни струва 100 кинта. Добре, бая правила са бая нещо, не? Тоест не е по-добре да сложим една единичка, отколкото две четворки не става. Ако се берем 1, 2, 3, 4, 5 и 6, взимаме 1500. 1, 2, 3, 4, 5, 500, т.е. 2, 3, 4, 5, 6, 750, окей. Добре, варианта с чифтове. Добре. Или единично. Тоест ние имаме 1, 2. Имаме 2. Нямаме 3. Имаме 2, 4, 5. Имаме 1, 2, 3, 4, 5. Тоест ако хвърлим една тройка, ще е добре. Да, видим сега. Това също искам да запази. Това също искам да се запази. Тази четворка не ни трябва. Пицата и шестицата искам да се запази. Можем да го направим така, както ми се иска. Можем да запазим само единицата. Добре. В такъв случай ще запазим само единицата. И другите ще се надяваме на някакъв късмет. То цялата игра се надява на някакъв късмет. Имаме 2, 3, но нямаме 4. Две двойки събераме и става. Шестицата колко е? Шестица не може, но петица можем да скорнем. Тя ще има 50 кинта. Така е 50 кинта, хубаво да пусти, нали? Добре. Какво ти кажа? Нещо не ми връзва зарчета. Така 150. Да, ти колко имаш, бе, баняк? То може би тук е по-добре да пасваме, ама.
Not afraid of anything, eh? Едно, две. Добре. F. Use your head, man. You'll lose everything. Не знам за какво говориш, маняк. Я пастаме. Oh, it's not so bad after all. 6, кой ти ги дава? With scores like that, it'll soon be over and done with. This'll be the one. You'll find it all here. No point in pushing it. Имаме 2, 3, 4, 5 и 6, което е добре. 2, 4, 5, 6. Тази четвърка, мога ли да включим? Не може да включим. Не. Скорваме. И въртиме и се надява нещо единичка. Ето, екстра. И не, също скорваме. Всъщност, да. Това е по-добре да паснеме. No matter. It wouldn't have helped much anyway. Две единици, това може... Около 300 точки може да се събере в принцип, ама няма печалата, знае какво прави. Това е 3-4, но нямаш петици. Сега, аз се случва в момента да играя зарчета. Никога не съм играл наистина зарчета, пък в игрите съм разцъквал. Не знам колко са близко до реалността тези разцъкване. Сега ще сложим стотичка горе. Имаме петичка, но по-скоро ще... Аз трябва сега 2, 3, 4 и 5. Можем ли? 5, 3, 4 и 5. Не, трябва да имаме шестица. Значи една петица ще сложим горе. И какво ти кажа, братле? Има 1, 2, 4 единичката. Две единички по-добре. И шестицата нищо не ми носи. На мен ли се стори или нашите точки не се причислиха към тоталния ни лимит от точки? What the hell's with these damn dice? Добре, обаче при него така се получи. Супер. Опа. Така. Use your head, man. You'll lose everything. Shut the fuck up. 3 двойки можем ли да... Изческа. Можем ли? Това са си 200 точки. По-скоро ще искам да взема и единицата, защото сега пак ще ми каже, че съм прецакан и няма много спорно. Добре. Усвоих, така да се каже, същината на играта. Но сега спирам да губя време, защото ние нямаме пари, които да залагаме и нямаме какво да спечелим от цялата тази работа. Здрасти, приятелю. Айде да говорим.
That was nothing. Това е нашия учител Except по Mother noticed and had a voice word or match. two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Сигурно. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. But the world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Let's go. Yes? All right, I'll wait on the ground by the sheepfold as usual. Така, мисля да предобреме с експлора на това селце, а по-скоро тук ще вървим по задачките. Това пич, докато стигне до там, ще мине някакво време. И аз мисля първо ние да се видим с нашите дружки тук. You can't be serious, Deutsch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the Pope God be with you, is Henry. opposed to your king. I'm with you, Matthew. So such lords as What's going on here? Rosenberg, Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deed will soon have nothing left to rule. Jobs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? Доколкото разбираме от филмчето, Венцеслав е пълен буклук по принцип. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You're too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some turds will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Or against us. Ще отидем с нашите приятели. Oh well. Защото как се вика, скът се съберем, такива става. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Предполагам, че нашите приятели ще са луди глави. Предполагам, че и Хенри би трябвало да е луда глава. А те ще ходят до къщата. Ние през това време вече можем да се възползваме да отидем при нашия учител по фейтовка. Или бойс мечове, също не е фейтовка. Просто бойс мечове. Играта много радва. Играта страшно много радва. Нямам търпение да цъкаме. За жал сигурно няма много да цъкаме много на често, но колкото можем толкова. Тъй като самата игра не можем да правим регулярни селове, когато ми е кеф. Май. В смисъл, когато излезна не можехме със сигурност. По-спомня, че нещо отпачваха, да може да го има като опция това, но на мен ми се ще...
На мен ми се ще да играем играта такава And каквато since е. today's the last time we'll be seeing each other, you Си can show реч me ще everything севаме, I've taught you когато so far. оригинално е било замислено, може да севаме като спиме, като пиеме Very well. Let's start with the basics. швепсове. Keep moving. Your life depends on it. Сега, долу, какво трябва да правя? Секунда, бата. Аха, така спирам. Айде, това е наляво надесно, така се сменя оръжието. You have to put your weight into your attack. If you Тази- just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Тази звезда ни показва откъде искаме да удариме и от коя страна също да се пазиме, т.е. как си позиционираме меча. Good. Once again. Very good. Very good. Долу жълтото, което в момента, по-скоро синьото, което бавно, бавно се трупа всеки път ходим, това не е стамината, червената естествено. Now you're getting it. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Сега видим какъв беше трайто прес така, така. Very moment press strike clamp. Very good. Now you're getting it. Сега пробваме. Very good. Така. Малко Mountain Blade от бойната система. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight. You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. Добре. There's nothing better than experience, believe me. Сега вече можем да отидем към нашите приятели, да видим те там с какво се забавляват, с какво се занимават. Те са някъде ето тук. Да карам го по спомени. Така, ето ги нашите приятели дружките. И какво става, мадам? Това е жената на това печата, е много дрънка. Нека поприказваме с тях и да започнем мисийката. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? The Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go and lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Защото нека си умя. Чак сега да тя да кажа на нея. What do you want, lad? Ами да се мръдна жената, отцапаме му с лайна, така да е с въшки. Съпругът ти прави проблеми в I just went таверната. by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Тук в общини и казахме истината на жената и по този начин няма да опръскаме. И сега какво? Аз не трябва да започна. Изгубихме репутация, което е тъпо и нормално, ама не е чак толкова важно в момента. What are you waiting Само for? да си оближаме пръстите после. Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun.
Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. Сега това по принцип, като ние правим някакво много тъпо. Eat shit, Dodgers. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Oh, sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbizek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Fucker! I'll make you pay for that. Трима на 4, малко е нечестно по принцип. Но ние сме нубове, така че... Да. Това ливалото ми е важно, какво е. Това са ми... Пина ранявания сме получили долу вляво. This indicator shows roughly how much health your opponent has left. Аха, окей, това е кръвта на нашия опонент. Супер. Това даже е много и за мене. Аз почнах наш кръвта. А как блокирахме въпроса? Това не си го спомням. Няма спомня как се блокира. Добре, той да го пребихме. Сега това малко му влезнахме двама на един, ама това се прави. Това ни е приятелче. Добре, тичаме с нашите приятелчета, защото не ще ме достане сами с враговете. Ще ни подудат от тиквите, бата. Henry, I'm glad you came. Така ли? Не знах, че имам някаква работа с тая. Така... това не... Ясно има един делител, сега където реално бара почва да изстава бял. Това означава, че нашата максимална кръв и стамина са намалели заради това, че са ни подули главата. Аз не знам ние що избягахме, в смисъл такъв... Ние сме някакво супер малко градче, 100% всички ни познават. Не като после да не могат да ни намерят, всички знаят всички къде живеят и кои си що са. Това е малко безмислено движение. Моля лица да се заплакнем, защото ни щупиха тиквата. Може, защото да не може. Сега да почваме да приличаме на човек. Сега да видим какво ни остава тук като задачки. Кунеш, така. Трябва да колектаме. Трябва да купим 10 въглена и трябва да купим... Добре. Сега съм че тук ще се видим. Значи по принцип, след като ти изпълним в този наред нещата, сега можем да тия печени да ги викнем да помогнат за този пич да се събереме дълговете. Поне така си мисля. Какво става, печай? Как са тиквите? Мене малко ме подуха. That was pretty close, eh?
That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Anyway, nice job at the Deutsches. Never a dull moment with you lot. Така, сега идеме да го говорим с този чиляк. God be with you, Kunesh. What do you want? Така, баща ми ме изпрати да събера парите. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Поне плати за инструментите. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Easy bitch. Така. Да, тук можем да използваме няколко различни неща, като например да ги заплашиме, да ги подкупиме, просто да говориме с тях. Да, доста сложна система, която често казвам не ми се чете. Надявам се, че сега ние имаме 6 роялти, да го наречем. Но тъй като реално има повече шанс да го заплашим и той да плати, ще го заплашим и ще плати, тъй като нямаме опция друга. С високи точки. Pay you drunkhead. I must have misheard Плати you. е It пияница. sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me. Would you? You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Sure. Само му сритаме задника и явно така ще стане. Bloody hell! Поне да се опитаме, защото това като го гледам, черата е някакъв много направо ни срита. Не си спомням как се блокира, което е голям проблем. Не знам как се блокираше, е доста добре, ама не знам. Well, lad! I'll kill you. I'll blood. Oh dear, didn't. Още сме някакви супер павнички, някакви. Sod! Ще вкарваме някакви серии, бат. I'm over here. Прав. Прав. Муцуната. Прав. Добре. Успяхме да го натупаме. Enough! Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand? Така, след това ни даде ключ към тях си. В принцип ние можем да сникнем, да пиклокнем тук къща и да го обереме. Дали. И събереме също някакви неща, които трябва. Обаче като влезем вътре, то си речевата, че печалата не е нищо. И на мен ми стана някакво такова тъпо, че го натупахме.
Но пък мога хапнем от чорбата на... Бихте ли яли от чорбата на някой, който... А това не е нищо въртя. Мен ми е гадно, вата. Мен ми е гадно. Чай ви има 10 такова, колко ще изтрува. God save you, Henry. Greetings. 10 въглена. Пет кинта. 5 кинта мисля, че мога да направя. Сега. What can I do for you? This looks good. Come on up and take a look. God be with you. Търгуваме, приятелю. Искам да продавам някакви работи. Имам някакви ябълки. Имам някакви корени. Имам хляб. Имам сиренце. Оп, имам и такова, даже 8 кинта. Въпросът е как се правиш търговията. Close the deal, handle. Така ли беше търговията? Sure, why not? Няма да искаме нещо да предобреме. Така, контраоферти, монтоферти, глупости. Така. Това е оферта, която ние имаме. Това, което това, ако искаме да вземем по-малко, въпреки че не виждам защо бихме искали да вземем по-малко. Ще пробваме с 9 и ще се смъкваме до 8,5, ако не се получат нещата. Is this enough? I'd almost shake on that. Almost. Окей. Аре, на посредата, некъде на 6. Виж, че се печава. Forget it then. Добре. Сега тъпото, че ще яде по-малко пари по принцип. От цялото това нещо. Това е много глупаво. Какво да се прави? Сега слона, като го натупах, не знам. Може сега получихме 7,4. Но какво да се прави? 7,4, 7,4. Продаваме. Май ние не можем да не изпълним една задача. Купуваме. Сега да се пазариме. Аха, можем да не я изпълним, ако изпълним първо тази. Я видим. Да, окей. И няма да събираме на щатни инструмента на това печая. Плащаме от нас по дяволите. И сега идваме. Ейте тук. Къде си жена? Това е Бянка, нашата приятелка. God save, my lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? You. Your beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any single maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? God be with you, Henry. Първо ще питаме за това Дойч, че говори някакви тъпоти. Deutsch is mouthing off again. Oh, don't talk to me about him. He's a good customer, but when it comes to politics, he's unbearable. The number of times I had to throw him and the others out so they wouldn't start brawling. Well, I'd say he's in exceptional form today. Пиячка за тата. A pitcher as usual?
Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vanya? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use? Ние вече свършихме тази работа. Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Woohoo! Now what would that be? Your favorite Savior Schnapps. Ето шнапса, с който ще You're an севаме. angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. И получихме цели 5 шнапса, което е супер, защото ще имаме нужда от тях. Мисля, че ние приключихме с тази част от задачките тук. Мисля, че не ни останаха други за правене. Освен да отидем да дадем на баща ни въглените. Сега в крайна сметка го натупахме, да му покажем, че не трябва да се бава с нас. И проявихме до някаква степен милосърдие, като му оставихме нещата, за да може да си постегне колипката. Ние сме такива милосърдни и справедливи съступаници, да раздаваме милосърдие съступаници. Ето нещата, които искаше. Да, имаме. Нямаме друга работа за правене. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have we got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. Нямам никаква идея за какво говориш. Not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologise to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Аз мисля, че баща ни тук се справя много добре във възпитанието, защото... Do you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught making a fool of himself and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Добре, хареса ми метода, по който
бащата на Хенри се справя с него. Right, we'll do the grip. И не само му се накара, а и му обяснява някакви неща, което е много важно. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. Да кажеш, че нещо е наредно е едно, да кажеш и защо е наредно е съвсем друго. Виж различна гледна точка, различна перспектива на човека, който е направил глупостта. И плюс това сам Хенри си понесе процес, като ходи заливай на фъшки от фасадата на къщата. Good. Once more. И ще получи лек удар върху егото и достоинството си, като трябва да се извини за тази глупост. That's it. Done. Която е направил, което Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. добър подход. Човек по време на време трябва да се засрами. Ако не може сам, трябва да бъде засрамен. Не съм пипал нищо. Father, why did you leave Prague? Което е много странно. Who ever heard of a master swordsmith Оставаш making до horseshoes in a сила village? I had my reasons. звука на играта самичък. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? You think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. Тук има две места, откъдето мога да усилвам и да намалявам звуците на Windows-а, от клавиатурата и от слушалките. Поне две, за които знам. Трябва да видим някои копчници, примерно прашинка нещо е застанало. Леко бати се наръгаш. Истината е, че дръжката малко простее. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Какво става, мацка? Тая мацка по-ми допада от нашата мацка, а какво се прави? Може ли това да се измива все пак? Да изглеждаме малко по-чист пред девойката. Така. Мигна, какво става, малче? Добре, сега тук трябва да са пироните. Тук по принцип е хубаво, ако имаме някакви неща, сега си ги метнем в инвентара, но няма да правя такива работи. Шапсовете мисля, че не мога да ги загубиме. Идвам, идвам. Да, лета. Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Henry, what are you Why do you ask? for? Bring Just those wondering, nails. will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. Баща е This такъв. sword is truly beautiful. Ни се кара, че още не сме докарали пироните, ние вече си поговорихме с мадамата, позагледахме по задните части. Всичко 6. Now stop staring at her and come and see this. Когато играх за първи път играта, не знаех какво е лас. Че означава мадама жена. А такова си мисля, че има предвид аз. Чата. Викам, да. Доколкото може да се види. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. Този печая също е
направен и озвучен от истински актьор. Аз не съм сигурен, но може би те всичките хора тук са по този начин направени, освен такива random generated NPC-та, вилджери и тем подобни, с които няма някакво взаимодействие реално. Те най-вероятно са уникални сме. You still have a lot to learn. О, не. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. Абсолютно. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Обаче гледам, че дръжката пипната вече. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, say, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. Няма баща ми е някакъв изключително добър ковач. He certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. Баща ми се казва Мартин. Това е нещо, което... Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. Това е нещо, на което не бях обърнал внимание. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it, like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. Не е лошо. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Talk as if you've seen A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. Напротив. Много скоро ще разбереш, че ми трябва. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Много ми хареса, че това не е фентази сетъп, в който може нали, нормално RPG с фентази сетъп, а исторически сетъп, което е много по-приятно. Много по-приятно. Имам преди, че много отваря играта, защото аз лично такива други не съм разцъквал. Като изключим може би Mountain Blade, но там не може да се нарече RPG Mountain Blade. Такива RPG-та мисля, че не съм цъкал. Сам може да съм, но нямам спомен поне. Бегай, бегай! Бегай, бегай! Да, кофти работа. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Така, тука... Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Добре, взима някакви неща така по дефолт, не избира какво взима, какво не взима.
we're closing! Move it, people! Come on, We're running come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people, come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Ah! Get through the gates! Добре, де. Шляз. Тук да гледа, че баща е някакъв досевче майстор коваче и яко войн. Беги, беги, беги. Гадна работа. За жалост, в средновековна Европа това е било нещо като често срещано събитие. Come on, Hal! You can still make it! Run! Със сигурност тук е хубаво, че не ни дадат Find a horse! Ride to Talberg! Tell them what's coming! Warn them! Run by the moat! There's a path down there! Jump down from the wall and flee! Сега. Тук малко по-раничко можехме да съберем каквото можем от града. Безплатно. Да си хвърляме всичките неща в съндъка. Защото този съндък реално ни е сташа. И всичките неща, които бяхме събрали от тук, ще да ни се прехвърлят в играта по-напред. Един такъв лек експлойт, който може да се направи, но аз не съм го правил, но знам за него. Сега тук, ако се забавим прекалено много, ще дойде един бабаит отзад да ни бие и ние сме... имахме меч. Да, имаме меч. Имаме меч, ама какво от това като имаме меч? Няма бро. Тук всъщност по принцип можем да ги изтрепваме тия градини, но е много занимавка, много игра. Ние нямаме броня, трябва да сме много прецизни, тъй като аз съм забрал броня система на играта. Не мисля да се опитвам прекалено много. Добре. Тук е много важно какво ще направя. И сега вече може да бягаме. Чай, що му охтрепа, бе. Добре, тук трябва да ги разсеяме и да избягаме. Много ми интересно сега играта на нормал мод, като е всъщност има ли сейв нормален. Ако има такъв, ще го цъкаме така, какво да се правим. Се надявам да е онзи ония вариант с шнапсовете. При който трябва да спиме и да пием шнапсове, за да може да се случат нещата. Така. Escape. Minä jobban värgöts anna rossabläs, peribont.
God almighty. No. Leave me alone. Така, сега как тича конче. Добре. Yeah. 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 Успяхме да си изпълним задачката и да ги разсеяме тия години. Реално няма какво друго да направим, освен да избягаме. Сега тук съм виждал някакви хора да разсъкват играта по следния начин. Да изтрепват всичките хюни, които ги преследват. Събират им артефактите, защото тук повечето време сме на кон. После ги продават и реално започват играта с едно така стабилно количество голд, което доста важно, за да можеш да продължиш. Това нещо тук обаче не ми харесва как тичкам аз. Малко ми е удобно да взимам завоите. Може би ще трябва... Ара бе, кончо, кончо. Да, въобще ми е неудобно да взимам завоите. Мога и така, окей. Ще използвам талова съдъто. В конкретен случай сега не съм сигурен тук на къде трябваше хвана, май насам. Беше пътя, аз тук докато се настроя. Зеленото е стамията на коня. Май. Или пък беше си... Това е по-скоро кръвта на коня. Е зеленото, синичкото е стамията, да. И трябва да си измъкна. За следващия епизод ще си настроя тичането с кончето на по-удобно место. Да мога по-така да му се наслаждавам. Бегай, вата, че ме гонят. Наближава. Магай се от пътя. Абе, зеленото май на коня стамината, жълто си е нашата стамина. Въпросът е защо се уморяваме ние докато яздиме. Стигнахме до грачето, което ни трябва. Тук ако прекалено много се мотаме, можем и да умрем от кръвозагуба. Особено ако ни плесат още някоя друга стрела. Твоята майка също, бата. Нищо не разбрах на това. Упс. Това нещо ни нахрани. Ай, терея. Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Здрасти, баце. Мерси за помощта, мерси за виното или водата или там, каквото ми давате. Надявам се да е бира.
Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the A ground? huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. Една почва да се сухти. Кой е това? Това направил? Що е тука? Аре. И време да припадаме. Добре, освестихме се. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Thank you. Have you idlers nothing better to do? Get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Мисля да сложа край на епизод тука. След като приключиме с всичките приказки. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? Sir, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. Какво се случва? No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and нищо не сме rest. рискували, всъщност по този начин си спасихме кожата, реално нямахме друг избор. Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Ребята, изчакай малко. Make all the necessary arrangements. Сега. As you command, sir. Почна дата така да звънат. И така, ами тук мисля обаче аз да сложа край на епизодчето. Надявам се играта да ви е харесала.